Мария, къде ли мога да я открия? Да, на коне издам. Тя се казваше Мария, аз не мога да скрия, че влюбен съм в жена. Тя, истината е тази, брат ти много я пази, така че пази си ти. Той ще те намери бързо и ще те откаже от нея, защото все пак това си ти. Тя има кафяви очи, тя очи за журналист. Или е журналист? Ето, ето, и е он. Мария е аполитична, Мария е много епична. Мария е наясно, че всяка втора в света се казва Мария. Но знаем ние, че няма друга втора като Мария! Мария, надявам се да ти хареса нашия поздрав.